То хората се палят толкова много на тема казино според теб. Палят, в смисъл агресират или? Агресират, да. Защото е лош порок като цяло. Естествено, че е лош порок, но защо има голяма критика относно инфлуенсърите, които се занимават с стримове, реклама на хазарт. Разбирам, от една страна ги разбирам и тях, защото примерно детенцето наистина ще види, че ери си кой рекламира казино и е възможно да бъде повлияно от това. От друга страна, това е работа. Както е работата на крупието, както е работата на човека. Това е относително. Всеки ги вижда нещата. нещата. Какво е твоето мнение относно Всеки ги вижда нещата различно. Значи то детето може и реклама на някое казино вие по телевизията, докато гледат филм с техните. Вече не, но да. Това е отскоро. Но докато пътуват по магистралата, със сигурност ще видят реклама. Билборди навсякъде, ти печелиш, ти такова, навсякъде го има това нещо. Тогава не е проблем. Нали? Аз, значи първото, което моите стримове са 18+. Те са ограничени от самата програма, от самия YouTube. Сега детето, ако е влезнало някакси там, аз, като някой ми пише, аз съм на 16 примерно, бан директно, изобщо не го питам какво правиш тук. Аз не апелирам към хората да играят, никога не съм казал, много давай, играй, депозирай си, много се печели. Не ги значи, залъгваш. от 10 стрима, примерно, аз 8 губа.